Здравейте! Вие не сте за огледа от преди час и половина. Да, почаках. Заповядайте, няма проблем, че закъсняхте. Аз отмених другите огледи, защото мен и без това комисионните не ме интересуват. Влизайте, поспах, хапнах докато ви чакам, но това няма значение. Разбрах, че вие имате жена, 2 деца, кученци. В момента сме на оглед на двустаен апартамент. Не знам, защо не се бръкнах, че поне тръстаен да вземете, но това си е ваше решение. Щом сте преценили, че се блъскате тук, няма проблем. Това аз няма живея тук, така че мен не ме интересува. Както виждате, това е всекидневната с кухненски бокс. Може ли на чи? Да, така като те гледам, не се вписваш много, ама за времето може би ще свикнеш с лукса и с модерното обзавеждане. Сега това е спалнята, хубава е, уютничка. Ти си кучета там, деца, папагали, не знам какво имаш, както казах, не ме интересува, но гардеробите са големи, ако няма място за децата къде да спят, могат да ги използват. И така, това е банята, 100-летна, има си душ, има си вода, която е препоръчително да се използва, има бойлер и който е последен да му мисля. Дай сега по същество. Ще го купуваш ли апартамента или няма да го купуваш? Ще си помислиш. Тия мисленки ги знам. Давай да тръгваме, че без това закъснявам за маникюр. Аз без това работя, само за да почувствам лукса и да има какво да правя.